Това, което не трябва да се променя в условията на такава криза, е грижата за живота и здравето на хората. Това трябва да остане основен приоритет винаги и да се търсят нови възможности, как бихме могли да реагираме в подобни ситуации. Казвам се Камелия Славейкова и съм изпълнителен директор на Shell България. Интересно е, че в условията на пандемията, всъщност за една глобална компания като Shell, където е типично да се разработват глобални политики, насоки и практики, които да бъдат прилагани на местно ниво, всъщност засили се много повече възможността на местно ниво да се вземат решения, да има свобода при вземането на тези решения, разширени и увеличени правомощия за местни управленски екип, което даде възможност ние да успеем да реагираме в зависимост от спецификата на ситуацията в България. Когато говорим за възможности, които ражда кризата, разбира се, има такива и ние активно работихме да се възползваме от тази ситуация, просто защото ситуацията го налагаше. Направихме първите крачки по отношение на предлагане на храни от първа необходимост в нашите търговски обекти. Смятаме, че с това създадохме и по-благоприятни условия за хората да пазаруват в една среда, която е по-защитена, няма толкова струпване на хора, както в супермаркетите. И хората, идвайки и зареждайки, биха могли да си купят храни от първа необходимост. Въведохме в няколко обекта доставка на храна по домовете, така че сега тестваме този пилотен проект и за нас е интересно да видим как ще се развие. Има нови рискове, с които трябва да се справи мениджмънта и един от тях е непредвидимостта на ситуацията. Бизнесът винаги иска да има предвидимост, но в случая пандемията като такава не дава възможност за това. Непредвидимостта е свързана и с корективни мерки от страна на правителството, които също могат да бъдат непредвидими. За бизнеса от изключително значение да може бързо да реагира и да се адаптира към всички тези промени, защото е трудно да може да ги прогнозира. В този смисъл е важно и как ни отговаряме и на потребителското търсене и на гласа на клиентите, които се променят съществено в условията на криза, особено на локдаун. Каквото имахме в самото начало. Ефективното управление на промяната е многопластово. То е възможността за реакция на подобни глобални, кардинални промени. И всъщност ключовото в конкретния случай беше, че трябва да има, ако говорим за опазване живота и здравето на хората, всъщност не е само фокус върху физическото здраве, но и върху психическото здраве на хората, както на служителите, така и на персонала в търговските комплекси. Много важна част също е ефективната комуникация, навременната и достатъчната комуникация. Друго нещо, което искам да обърна внимание, е свързано с това, че ние трябва да наблюдаваме какво се случва извън нас, да видим реакцията на клиентите и действително настъпиха много промени в потребителската нагласа и търсене на клиентите и за нас беше важно да реагираме много бързо и гъвкаво и да предприемем съответните действия. Така че това е важна част от ефективното управление на промяната.